Виждала ли си всъщност как белият жерав разтваря крилете си и лети? Виждала съм бели жерави. Елегантен полет. Носи се като царствено същество, но в същото време е много ефирен, точно като символа на жерава в митологиите на Япония. Проява на просветленото съзнание. Жеравът от една страна е основен символ в японската култура. Той се изобразява по ножници на мечове, по златотъкани кимона, по паравани. Навсякъде се среща, но на едно по-дълбоко ниво на осмислене той означава преливане от индивидуалната монада в вселената на нещата. Преливане от индивида към усещането за една всеобхватна вселена. Бойната техника и танц Тай Цзи Цюан възпроизвежда тази идея чрез фигурите на тялото на танцуващия. Една малка топка държиш в ръцете си, която е с вибрираща енергия. Това си самия ти. Впоследствие тази малка топка се разтваря както крилете на жерав, за да полетиш в всеобятната взаимосвързаност на нещата, да станеш част от тях. Затова избрах това заглавие за моята книга. То представя хармонизирането на човека в японската култура на 3 нива. С другите, социологически и културологичен поглед, със себе си, един психологически поглед на психология на дълбините и естетически, чрез естетизиране на околната среда.